Норма. Норма, чакай. И коя беше тази жена? Не знам. Сигурно някоя от приятелките на гостите. Ако говориш истината, Норма, кажи ми как беше облечена. За Бога, мамо! Беше много късно, мазето беше тъмно. Освен това, не вярвам да е била твърде облечена, защото самият Фернандо беше полугол. Това е лъжа. Долна клевета. Признай си. Признай си, че си измислила всичко това, за да ме скараш със съпруга ми. Лъжеш, Норма! Казвам ти истината, мамо. Колкото и да е неприятна, такава е истината. Фернандо ме видя и веднага ме последва, за да ме заплаши. Дори ми каза, че нямам право да ти кажа нито дума, защото